Малкият Степчев пее големи. И то Степчев пее легендарен стана. Легендарен стана. Щом взекате производите в Китай, представяш ли си? Представяш ли си? Докъде ти е стигнала славата? От Китай до българската граница. Харесваш ли си? Не навътре. Харесваш ли си Степчев? Абсолютно! Заповядай. Заповядай. Това е за теб. Това е за теб. Не, ти намрат. Степчев, това е за теб. Степчев, имах информация, обаче това е 100% за теб. А не мога да си информация. Отиваме на следващия. Има и срумка даже. И ракетник. Ама ти ще Дай да имаме сам. Това не е ми идея да ви кажа. Ми огледайте се. Това е Кари има брада. Има и други с брада. Да ги погледнем. Да видим катинарчета. Цецо е! Белата брадичка. Браво! Чакай да си има жената, Цецо! Ево! Станаха известни! С братския китайски народ! Да, даже в Китай. Първите сте, рок-н-рол! Верно с бела брада, чакай! Або имитации! Гледайте се! Значи внимавате, гледате, не бързате. Може да се пусне втори път. Може да се пусне трети път. Да? Честито! Благодаря. Отдеваме на трети. Само остава да изкараш и някой със сборно до него и ще го падна тук ти казва. Благодаря. Верно с бела брада. Кой имаш в ръка? Това трябва да е Кари. Нема кой друг да е. Нема кой друг да е. Нема кой друг да е. Ево, приятели. Ево. Добре сте направили. Браво. Същия си. Абсолютно. Абсолютно. Тук си старши на наряд. Силве, вие сте ги направили. Но там нямаше, не съм ги виждала в различни. И аз бъркам. Браво. Айде, готи. Слизи от пиедестала. Благодаря на академията. Ама и за сини очи я даш. Ай, стига, бе. Ние бе си вика деца художници, да? Напрега ги за 2 часа. Ако имаха време, казвам ти, ще бъде. Ще направи като истинска. Футбола топка и... Достаци. Сега Степчев, ти избери рибата пръв. Тук. Внимателно. Не бе, това е свързано. Ни умира, ни свръзка да ма се си пее, братче, гледай. Гледай. Как се си става макаричка, не знам, братче. Не знам, силвайте ми. Често гради казвам, няма ги. Чудихме се какво да стане там и накрая жената ви казва, дори на макара отзад. Моите поздравления, Силве. Страхотни сте. Много благодаря. Аз си опаса сме специално место си го сложа. Страхотно е. Направо ме разбихте. Няма ли вие дали има нещо отзад рано? Защо дори да, браво! Имате време за размисъл. Да, няма действително и бебе си. Гледайте внимателно.
Гледайте внимателно, казвам. Кажи сега, кое точно да гледа. Цигара трябва да има някакво. То направо да ги бех дал. Още на вратата. Кой има праница? Кое? Кой има праница? Няма нищо скрито. Всичко е външно. Трябва да има цигари. Нека да... нещо има там на панталон. Пускаме пак нещо, някой да има предположение. Нещо на панталон. Къде ще има нещо? Не знам, оглеждайте, може и отблизо. Има в сумката. В сумката има нещо. Това. Какво? Това е това. Мен много лесно да ме разкрие. Няма ли цигара от фундаша? Обръщаме го, за да няма съмнение. Казва нищо. Гледате внимателно. Шапките същия. С ючи. Всички На сме знамето, един на отбор. знамето да няма нещо. Мислете, гледайте внимателно. Черпак да има нещо, няма. Куче да води? Не. Куче да води, няма. Ворно да води? Няма. Чакай, че няма Кук да първи. води, няма. Първият сряда. Вземи си малкия Стоичков да ви дам. Стоичков сряда не стига. Това беше най-трудно. Ти виж, Задачата е страшна. Хайде. Старото куче. Старото куче. А защо не извади ворно? Преди това? Щеше да е много лесно на престо. Обаче... Няма обаче. Айде, Янко, натам. Тук се снима и до него. Добре. момент. Иначе не много знаете. Не така. Това ще се ориентирам. Хайде, да се ориентираме. Това ще един от да. Това беше. Надявам се, че сте доволни. Къде го намери Ворно, бе? Ворно, къде го намери? Ходихме специално жената да търсиме куче. Значи всичко останало беше лесно, само докато намерим